принцип жените са тези, които по-често боледуват от анемия. При жените има месечен цикъл, в последствие бременности, раждания, все състояния, при които ние губим кръв и съответно губим желязо. От една страна, жената има нужда от повече желязо, от повече витамин B12 и фолиева киселина, от друга страна, жените като цяло се хранят по-неправилно. Склонни са да спазват диети. Именно в храносмилателната система става усвояването на желязо, на фолиева киселина, на витамин B12. Ако вие искате да усвоите по-добре желязото, е добре да знаете, че докато растителният източник желязо се усвоява между 1 до 10%, 3 пъти повече се усвоява, до 30% се усвоява желязото, което е в животински продукти. Когато ядем храни богати на желязо, задължително да ги ядем и с храни, които са богати на витамин С. Защото витамин С помага на желязото да се усвоява. А от друга страна, пък трябва да избягваме на едно и също хранене, използването на храни, които са богати на желязо и богати на калций. Шустлеровите соли могат да бъдат много успешно средство за подпомагане на лечението на анемии. Шустлерова сол номер 2 помага за изработване на нови червени кръвни телца. Шустлерова сол номер 3 е ценна с това, че подобрява усвояването на желязото. Нещо, което при много жени го има като проблем. Шустлерова сол номер 5 помага да се преодолеят оплакванията като умора, като напрежение и най-вече световъртеж от липсата на достатъчно хемоглобин и еритроцити в кръвта. При възрастни по 5 таблетки дневно от всяка сол, от номер 2, от номер 3 и от номер 5. В последствие, като поддържаща терапия, може да се използват по 3 таблетки дневно, месеци наред.